Здравейте хора, аз съм Зеро. Това е първата първата игра на Hunger Games, после ще изиграя още две. С гост, така го кажа. Давайте започваме. След 3, 2, 1. Сървъра е някакъв Hunger Games премият сървър. Не му знам. Айде, да се... Няма ми вземаш пържовите, ей! Иди всичко, бра. Сине, свиники! Още някакви двама умряха. Аз май, че трябва да си намеря тук. Чуя дали да не го снимам в Майнкрафт, но там стане прекалено много тъмно. Там видеото е само някакъв да сега тук ще направя скрипт. Външно изиграча. Къде ми често е? Айде сама ще дескрипцията и назад сервера, единия мисля, че не е приемно. Този е приемно. Това е за хора с купена игра. И имам нов скин. Ще покажа майче. Имам нов скин. Този аз съм си го правил. И по-смак. Мен по-смак е в този. Ама често никъде не намирам. Това е проблем. Тук няма нито храна, нито нищо. Не само умирам. Зеро показва паркурство на мастерски условия. Ще изследвам тази къща. Защото ми прилича на много честно. Чест. Айде. Ще ми стигнат силите да го отворя. Бам. Гответе ми. Мога да не съм сложил. Опси. Скачам пука. Айде, бич. Айде, умри. Кой ще кажеш? О май гад. You gonna die, момче. Уу, е. Няма ги храна, Тъпите, айде ми. Що няма храна? Не, има да се направи в Не, това ще го пада. Такава е Зеро най-добра. Колко станах ние? 11. Това е направим така, защото ние има нефтозавод. Майче направим простек. Това е доста грозно. Ма дали ще има често вътре? Не. Няма нищо. Аре бе. Къде ще тъпите често? Тук няма да влизам, защото няма да влизам. Защото няма да има често. Се разходя малко по тези градинки. И ще чуя какво стана. Аре бе! Искам да се тъпите честове! Искам честове!
да имам айрон меч, чак сега забелязвам, че имам това. Той с един човек, който убих. Някакъв ред на арена, обаче чакайте. Да. Аз стигам да стрепим. Не ми пука. Ай се разходвам, докато не намеря някой. Да се трепите често. Може да намеря някой по пътя, но няма да ходя за често. Тъпата сладкавица, бе. Айде, бе! Какво стана с тъпата сладкавица? Аре, стига, бе! Тука майче. Да, има! Умри, появ! Умри! You gonna die! You gonna... И се връщам в следващата игра. И здравейте хора, аз съм Зеро и ние си играем Hunger Games. Мистер Зеро, ще играем Hunger Games. И тук джойнат някакви... колко джойнаха. След като бях натакнати. И тук има някакви честе. Леда звуд. Тя меча, си те меча. Имам два меча, ще ти дам един. Мятай. Оле, то годе! Не, той ще го бия първи. Бях Грейс природа, тук малко е дълъг. Да, дай го следим да му тей меча. Да, бе, знам. Аз вече го следим. Оле, човек, как го взе басни трова. Само си не надо да отивам на чистите и взе меча. Аре, беше пуснат. Аре, бе, точно се измъкна точно. Оле, бе, то къде е който е? Его е, чакаме. Още не е решил през. Колко секунди? То ми пише пък. Тя свърши точно сега. Не. Ето той тук ще стъпне и не ще спане. Ари, бе, свърши е, бас. Ето! О, мама. Опа. Научи. Хранаем. Не, само... Те за мен не ми стигнат. Зад нас. Уби го! Обърни се! Човек, скачем! Да, ям. Имаш? Аз имам 9. Ети бисквит. Теби има крипър. Дядо Коте. Да. Ти го чакай тук, аз ще горе. Мога да яде златни ябълки, човек. Има Ендър Пейл и се портна. Айде, аз стигам да го убия. Майче няма меч. Аз ще теби, като сме двамата по-лени. Той е на 4 хил. Той не знае, че съм зад него. Ей, сега ще го убия. Убих на един. Имам Golden Apple. Имам 2 Golden Apple. Той няма меч, наистина. Ще имам стейко и ще взема пайзен. Ето, аз имам Iron Chest. Само един. Трима сме. И аз виждам третия. Ето го! Той сега Iron! Чакай, ще му сложа пайзен. Идвай да го убием. Сега ти вземем една златна ябълка. Даже и Iron меч има. Сега ще ви дадем. Стиви грозно. Ще стъпни на пак. Стъпна. Опа, извиняй. И сега да се подготвим. Ние сме сами. Да, знам. Ари, това. Да ги махнем само по покачи. С какво? Само по ръце и... Не. Смек, айде. Чакай да ядяме златната ябълка.
Ти имаш по-добра броя, майче. Айде. Едно стоп. И кой се бие в тази... Ти ли ме за тези блока, бе? What the fuck? Аз победих. Добре, и се връщаме в следващия Hunger Games. На Hunger Games. И сега да носи падни хубави чест. Интересно. Давай. Да, аз нямам меч. Това са единствените честове, майче. Има ли други честове? Трябва да има. Ого, ти отдолу трябва да падаш ли, бе? Аз мислех, че това е също. Ние в момента сме на Great Turtle, така че да падим няма ни за нищо. Катеро. Катеро е събор. Само като свърши Great Turtle да изглежда като О, мъгъл, виж чата! Водато кидет. Това, what the fuck, ние сме на Great Turtle. Ами да, точно. Окей. Да, свърши Great Turtle. Да, ама аз нямам нищо. Абсолютно нищо. Аз имам... Опа. И тук е много голям мапа, пък няма нито един чест. За да направим матч. Това от мапа ли? Трябва ли тук да... Някой си ги е скрил. Намерих чест. Да. Кой имахме? Много храна и каска и чест. Аз си гледах паржоли, колко може да се теми. Това ли ще да видим? Да, има неща са някъде да ходи някъде палка. Това ще се гледа нищо. Това ще се някаква плана нагоре. Тук съм ходила и аз не знам тази. Намерих чест! Браво. Майче, не съм сигурен, аз да вече видях. Ти къде отиди? Това е било дърво, бе. Колко това е на едвата? Защото понеже ми лаги и ранда си тя. Аз нямам актив. Ти се обърт компютър. Изкачва планината. Тук ще има тя лава, де трябва да пази. Вече е променено малко. Честа, нали честа? Двама лесно. Айрон Форд. Те са работи, бе. Да, още трябва да се пази. Това е направено. Идаме на Ево. Там някъде показателно. Аре, бе, колко е голям мапа, бе. Как ще го намерим? Долу ли си? Ого, такъв байом, досега не съм виждал. Това е джунгли. Ти долу ли си? Да. Това е джунгли, е байом. Като някаква джунгла. За теб има човек или пред теб или друго, не знам. Да, за тебе. Идвам. Да, умирам. Не, умрях. Умря ли тази? Убил го е. Ти спечели? No man doesn't like this, we go there, let's do survival game.